В нашия магазин представяме новостите на 2024 година. В тази композиция сме показали двата нови цвята, които са от януари месец. Сепия Браун, новото попълнение на цветните кухни от MDF. Другия нов финиш, който представяме в нашата кухня е Artwood, новия цвят на дъб. Много релефен, много реалистичен, много е трудно да се познае, че е ламинат. Това, което може да видите в нашата нова кухня, е това интересно решение на една междинна височина, на която е задигната съдомиалната, която я прави много удобна за употреба от мивката, директно да си зареждаш кошниците. До нея сме сложили фурна, вградена фурна. Е удобно да бъде употребена на тази височина и в същото време предимството е, че имаш работна площ, до която лесно достигаш. Т.е. много лесно да си извадиш тавата и да си я сложиш отгоре. Едно от удобствата, които могат да бъдат поръчани във всяка една кухня на ОТЕ, това е електрическото отваряне на горните шкафове. То се случва с натиск, както при отваряне, така и при затваряне, съвсем плавно се прибира вратата. Един от вариантите за осветление в горните шкафове, това е интегрираната LED лента в профила на горните шкафове. Свети двустранно, веднъж нагоре, за да освети пространството, веднъж и надолу, за да може да освети работния плод и да направи удобна работата на домакинята. Всеки очаква от немската кухня да е удобна и да е много функционална, но това, което сега ще ви покажа, ще ви надмине очакванията. В цокъла на кухнята може да бъде скрита стълбичка, която е достатъчно здрава и стабилна и може да обслужвате и по-високи места. Когато приключите работа, просто си я сгъвате и я прибирате в цокъла на вашата кухня.